Здравейте, аз съм Ангел от Bosch. В днешното видео ще ви представя един универсален помощник за всички професионалисти. Без значение дали се занимавате с бетон, дърво, метал или други материали, новата прахосмукачка GAZ 400A ще бъде ваш неизменен помощник. Но нека видим малко в детайли. GAZ 400A Professional. Новата ни 1200 ватова прахосмукачка. Ако гледката на това ви кара да настръхнете, значи сте попаднали на правилното видео, в което ви представяме безценен помощник за почистване. Метални стружки, дървени стърготини или бетонен прах, те се страхуват от нашия GAZ 400. Дори водата и пластмасите от всякакъв вид също са храна за нашия специалист по мръсна работа. GAZ 400A се различава от своите предшественици по няколко начина. Първо, формата и дизайна на самата прахосмукачка са изцяло променени. Новият GAZ вече има капацитет от 40 литра. В горната част на корпуса е проектирано място за маркуча. Сгънатият маркуч може да бъде допълнително закрепен с специални кукички от двете страни на капака. Потребителят има възможност да закрепи своите куфари L-Box върху капака. Калъфът може да се използва за удобно съхранение на приставки и аксесуари, така че да са винаги под ръка, или може да се използва за съхранение на други необходими електрически инструменти без батерии. Дизайнът на контролния панел е променен, запазвайки контакта и превключвателя за включване и изключване, който позволява включването и изключването на уреда, както и настройката на режима на захранващия инструмент. Потребителят също така може да регулира мощността на засмукване според нуждите си. Вече има допълнителна функция за ръчно изтупване на филтъра, която потребителят може да използва по всяко време. Дори когато функцията AFC е активна и филтърът се почиства на всеки 15 секунди, потребителят може да задейства допълнително почистване чрез натискане на бутона M на панела. Прахосмукачката има нови гумени колела, две от които могат да се заключват, за да не се движи сама. Гуменото покритие предотвратява повреда на повърхността, по която се движи, например дървен пот. Включеният антистатичен маркуч е с диаметър 28 мм и дължина 4 метра, което осигурява безпрепятствена работа дори и на труднодостъпни места. Когато работата приключи, маркучът може да се постави върху капака, а кабелът да се навие и закачи на специалната кука. Комплектът включва допълнителни аксесуари, като адаптери за свързване на други електроинструменти и накрайник за процепи с прибираща сечетка. Когато не се използват адаптерите, могат да бъдат удобно прикрепени към задната част на GAZ 400. За отбелязване е най-новият HEPA филтър, който при този модел с клас на филтриране L задържа до 99% мръсотия. Гъвкавият ръб осигурява още по-добро прилягане. Смяната на филтъра е много лесна и не изисква инструменти от страна на потребителя. Друга промяна е допълнителният изходен филтър, който допълнително намалява количеството прах, връщащо се на работното ни място. Ключалките на капака също са променени. Вече е още по-лесно и по-бързо да отваряте и затваряте след смяна на турбичката, например. За да работим с електрически инструмент се нуждаем от източник на енергия. За потребителите на електроинструменти нашият GAZ предлага още едно предимство под формата на контакт, към който можем да свържем електроинструмента. Чрез поставяне на превключвателя на позиция +1 ще стартира автоматично при включване на свързания електрически инструмент. След като електроинструментът бъде изключен, прахосмукачката ще продължи да работи още няколко секунди, така че прахът, събран в тръбите, да бъде ефективно засмукан в контейнера. Повечето електроинструменти, които генерират прах по време на работа, имат накрайник, който позволява свързването към прахосмукачка или монтирането на турбичка за отпадъци. Работата с свързан аспиратор помага да се поддържа работното място чисто и подредено. Но най-важното е, че намалява количеството прах във въздуха, което може да навлезе в дробовете на потребителя и да остане там завинаги. Сами преценете дали бихте използвали, когато работите с даден електроинструмент, или предпочитате да работите без него. Докато дървообработващите инструменти обикновено идват с адаптер за прахосмукачка, ако работите в бетон, например с ударна бормашина, е полезно да имате допълнителни адаптери, така че прахът да отива в обдухвателя вместо в дробовете ви. Имайте предвид системите GDE, които благодарение на своя дизайн се самозалепват към работната повърхност и отвеждат нежелания прах от мястото на пробиване.
Използвайки подобни решения, ние не само се грижим за собственото си здраве и чистота, но и спестяваме времето, което би трябвало да отделим за почистване и най-важното за почистване на отвори за химически анкер, например. Газ 400 има функция за сухо и мокро засмукване. С нашият нов газ можете да откриете удоволствието от почистването и един вид удовлетворение, като видите колко бързо и ефективно изсмуква прах от бетон и газобетон, дървени стърготини, метални стърготини и отломки. За мокра работа сменете косъмчетата на четката с специалните гумени чистачки, които поставяте на мястото на косъмчетата. Моля, обърнете внимание, че вакуумирането с течност е възможно само в комбинация с въздух, което означава, че не можем да използваме този електроинструмент като водна помпа. Трябва да е смес от вода и въздух. Видяхте в няколко минути колко нови подобрения има в новият модел Газ 400A. Така че преди всичко работете чисто и качествено. До нови срещи!